Днес в Димитровград кандидатът за президент Алексей Петров се срещна с симпатизанти и представители на малкия и среден бизнес. Пред тях той констатира, че през последните месеци в България се заражда нов феномен. Масово представителите на малкия и средния бизнес решават да прекратят дейността си и да напуснат страната. По думите му, предприемачите от Димитровград не са изключение. Тук обаче Алексей Петров е открил възстановяването на един друг феномен от българската действителност от 90-те години. Този на защитните лепенки на силовите групировки. Лепенката на СИК, която тогава в онова време често се заменяше с хипон, тук всъщност е заменена с плаката на ГЕРБ. Поставя се плакатчето от вътрешната страна на витрината и проверките спират. Според кандидата за държавен глава, в момента е практика не само в Димитровград, а в цялата страна държавните институции да се използват за политически цели. Затова според Алексей Петров е наложителна цялостна промяна на политическия модел в страната.